Той израства в Германия с майка си и баща си. Когато на 11 години се връща тук в България. Тук обаче спомените му са свързани с думите изоставяне, жестокост, тъга, пиянство. Дават го в дом за деца. Там преживява много трудности, дори насилие. Той често е бягал от този дом. Накрая, след казармата, решава да избяга, тръгва за Германия. Твърдо решен е да промени живота си и извървява абсолютно сам пътя до върховете на световни марки. Въпреки всичко преживяно, продължава да вярва в добрите взаимоотношения между хората. Уважаеми зрители, представям ви Тошко Савов. Здравей, Тошко. Здрасти, разбрахме се да си говорим на ти. Да, както впрочем Германия, Холандия, казваш, хората предпочитат тази по-неформална форма на общуване. Да, тя пречупали добре и много по-добре. И това е от самото начало тогава, когато започнах за тя преди 10 години. Беше първото нещо, което казаха, ние сме всички на ти и иерархията е плоска тук при нас. Как успя обаче ти да надскочиш тази среда? Казва, че битието определя съзнанието. Как? Аз смятам, че от детинство още съм си вярвал в себе си. Аз винаги съм си викал, аз съм за нещо специално тук, колкото и странно да звучи, но аз винаги съм си го казвал като дете. Не съм търсил винаги лошото, я да се оплаквам. Дори странното е, че като дете по принцип трябва да се оплакваш какво нямаш, но не съм го правил и съм се задоволявал и съм с нещата, които съм ги имал. Винаги съм вярвал, че че това си го на мечтите и съм правил всичкото нещо с любов. Аз смятам, че най-важното нещо, каквото и ще да работиш, ако го правиш с любов, това винаги ще имаш успех в това нещо. Много. Как когато едно дете не получава любов, успява да даде толкова много любов после? Откъде я извади? От кой джоб? Интересно, че аз смятам, че понякога даже родителите пречат на децата си, колкото и странно да звучи, защото те смятам, че и децата носят най-големите тежести на гърба на неживена живот на родителите. И се опитват да им налагат неща, които те мислят, че е правилно. Детето е собствен индивид. То трябва да се изгради, да се запознае със себе си. За да, може би съм имал възможността да се запозная аз със себе си и да знам какво искам в този живот. И годините, смятам, дори нямат голямо значение, защото съм виждал деца на 9 и са разсъждавали като на 15 или на 6. Абсолютно. Мисля, че това е за всеки индивид е специфично и не мога да определим кой е на 9 и да кажеш това е на 9. И когато вярваш силно в себе си, откликваш като че ли нещо в тебе, което те кара да мечтите да си ги реализираш и да гониш мечтите си, да не спираш. И викам винаги, успешните хора са успешни, защото те по-често са падали, отколкото те, които си мислят, че успехът не мога да ти го дам успех. Успехът е праволинен, експоненциален, той не спира. Той не е, днеска ставаш супер успешен и падането боли още повече. Трябва винаги всеки ден да водиш един успех. И праволинен. Той да не спира. Да малко нагоре, по-малко, но все нагоре. Как да успяваме обаче? Това мисля, че е вътрешна. Аз на много хора никога не... Примерно моята кауза никога не давам съвети. Ако посмея да кажа, че само глупавите хора дават съвети. Съвети не искани не се дават. Аз мога да дам моята си гледна точка, но никога не бих дал съвет на човек, който не е готов за това нещо. Мога да го изслушам и това е. Преди малко ми говореше за любовта. Точно тази любов, помогна ли ти да простиш на майка си, баща си или едно дете никога не прощават? Аз никога не съм и обвинявал. Това е странното, което аз никога не... За мен прошка е, когато... Това не е... Просто ситуацията е била така. Има неща в живота, които не може да променим. Но може да променим гледната точка. И според мен няма в този момент прошки. Просто съм се съгласил с каквато ситуация. Абсолютно. Аз съм си имал комуникация, всичко си е наред. Просто не съм търсил обвинението. Когато... Значи има два варианта. Когато изискваш или молба, нали, двете неща. Изискването е, ставаш родител, а той е дете, когато изискваш нещо. А другото е, когато молба правиш и даваш опцията имаш, как се казва, не много... Губят ти се между другото малко думи. Ти всъщност много давно живееш в Германия. Да, над 30 години. Да. Кажи ми, значи добре, все пак добре говориш български. Общуваш ли с българи там или предимно чужденците търсят? Да и не. Малко е. Повечето, значи ежедневието ми премина с немци. Добре, искам да те питам. Да. Как успяваш? Защото сега се връщам, да речем, аз от Италия и там срещнах една българка, която ми каза, виж какво. Българинък винаги си остава българин, винаги остава тук да мие чиния, ако е започнал да мие чиния, или да мете, ако е започнал да мете. Не можеш да стигнеш до друго ниво, колкото и да си талантлив. Ти как успя? Екстремно много инвестирвам в нещо, което мисля, че това е правилно. И толкова много силни импулси дам, докато не стане. Аз има много лесно да го кажа. Мислих, че не мога да го направя, докато не го направих.
Това е просто едно елементарно изречение, но има и логика в цялото нещо. Аз мога да, ако искам, мога да стана и примерно и нещо като президент или каквото, само зависимо с колко енергия давам на това нещо. Няма, ние си слагаме границите сами в главата. Като каза аз не мога, ти си слага сама граница, не аз. Така са хората настроени. Когато ти кажеш на себе си вътрешният идеолог, към себе си комуникацията, аз това не го мога. Ти си даваш 50% от сега, че имаш провал в това нещо. Че няма да можеш да го направиш. Когато вярваш истински в нещо и даваш толкова много енергия, ресурси, енергия, инвестираш във времето си и го правиш с интенция, с любов, с да постигнеш тази цел, ти я постигаш. Аз съм постигнал неща, дето ако ми го бяха казали преди 10 години, това е абсурдно. Нито си инженер, нито ни го можеш. Не, но аз вярвах, че аз виждам с други очила. Не като на инженера очилата, виждам практичните уже. Въпросът в тези световни марки, как ти се довериха? Представям си, отиваш на рецепцията на Филипс и казваш, вижте, аз мога много, искам да дойда да ви преподавам, защото ти си един от най-добрите обучители в тази световна марка. Да, но те ми даваха шанс. В което ми направи впечатление, България много куца тук дисциплината в бизнеса. Казват, ще дойде утре, един часа, той се обажда, един часа, няма да стане, нещо ме заобърк. Тук няма дисциплина в това нещо. Там, ако не си дисциплината, връща в първи клас. Просто дава ти шанс, показваш какво можеш. Там, на приказки, аз казвам, малките дела са важни, големите думи заглъхват. И аз трябваше даже двойно повече усилия да подам, защото все пак за тях съм чужденец и за тук съм чужденец. Да, аз дом си нямам всъщност. Аз се чувствам. Аз викам винаги, че съм дете на света. За мен дом няма. Ама много хубаво, че си усмихнат въпреки това изречение. Да. Изравниха ли се усмивките с сълзите, които проля в живота си? Сълзите са нужни, за да разбереш какво е усмивката. Без едното, ако цял живот се усмихваш, няма да знаеш какво е другото. И смятам, че сълзите те водят и те правят по-силен в много неща. Трудностите в живота са ни дадени, за да може да изградиш нещо, за да ставаш все по-силен в живота. Е, добре, тогава само хората, които имат трудности, ли успяват? По принцип, в една трудност и намира и решението, нали? Все пак, той е както в любовта. Какво правят всички ти хора? Искам това, искам да бъди партньор, еди какво си, искам това да бъди. Никой не казва какво иска да даде. Викам, ако промени, ако не се задоволяваш това, което получаваш, промени това, което даваш. Защото винаги ние се реализираме чрез това, в каквото влизаме в взаимоотношение. Даже и хората, които бързо се влюбват, искат да вземат почивка от себе си, защото не могат да се понасят себе си понякога. Искат да чрез другия човек да си го допълнат този резервуар на любовта, който е празен. По принцип, това е така. Пак егоизма да, говори. Той се, да, всеки, защо, ако си празна с любов, какво мислиш, че привлечеш? Едно увяхнало цвете и може ли да привлече една пчеличка? Няма как да стане за опрашване. Значи всички искат промяна, но никой не иска да се промени. Никой не отваря собствената си врата, чака съседа да отвори вратата. Промяната почва в тебе, не отвън, вътрешно. Теб кой те научи този урок? Себе си. Аз мен ме научи, живота ме научи. Аз имам много, много добри учители. Един мой психолог, който ме обучавал, той пътуваше с мен, имахме доста практично обучение. Идваше с мен в колата, пътуваше с мен. Вика, човек, ти като се качиш на сцената, ставаш друг. И като влезеш в колата, ставаш пак друг. Променя се, просто си тъжен. Работиш прекалено насно. Имах моменти в живота, страшно много работи. Бях се задълбочил, той като отпусни се. И ми направи един тест, вика, ако продължиш така, след 7 години ще умреш. Той директно викам, окей. Просто те е стресно. Да, викам, що? Защото викам, ти си перфекционист. Ти гониш нещо, което няма на този свят. И трябваше много време, ми трябваше, за да осъзнае, че перфектността няма на този свят. Да. Моментът е перфектен. Утре е илюзия. Не този ден, който, с тебе, който говорим, това е истината. Утре е иллюзия, тя не тъжи. Това са плановите очаквания, това са отрова. Сега е момента важен. Като си идваш така периодично в България, твърде рядко си идваш, но все пак ми кажи, първо благодаря ти, че си тук заради нас. Аз благодаря, че си ме поканила. Искам да те попитам, как ти се струва? България на къде се променя? Ако моята мисия, която транспортирам, 1% да се приеме от обществото, ще станем все по-добри. И във всяко едно нещо виждам потенциала и доброто. Никога не търся лошото. Гледам какво мога да дам и какво може да се развие, да се подобри. А какво е най-многото, което ти даваш? Какво трябва да се научим според да мене, давам? Ние две неща целим в целия си живот, които откат са родими. Да бъдем ценени, да бъдем обичани. Да. Това са две ценни системи, които гоним по цял живот. Аз смятам, че всеки
в нас е скрито доброто. И ако умееш да комуникираш правилно с твоята половинка, с работата си, много по-качествено ще живееш. Оплакванията са безмислени. Аз много трудно намерих копчето в себе си да го изключа, да не се оправдам никъде и да не се обяснявам. И да не очакваш непрекъснато от другите. Да, това не. На мен това много ми тежи, че някои хора непрекъснато ме обвиняват, че още трябва аз да давам. Естествено, защото тя липса да е при тях. Това е извора. Ако ти не реагираш, знаеш, искаш ли ти кажа едно нещо парадоксно? Много трудно ми беше, но аз се научих, имах едни такива фази, които се изправиш пред 20 човека и почваш да говориш и те да ти се подиграват. Това беше психологията обучение. За да ти изкара цялата ярост и я причупваш и тя спира. Има такова обучение. И оплакване, само да ти кажа, да ти кажа какво. Когато някой те обвинява, знаеш какво кажи? Благодаря ти за мнението. Ще видя какво мога да направя с тази информация, си тръгни. Той ще бъде шокиран, защото никой няма да очаква, че това така ще реагираш. Всеки чака да се захванеш и ти да почнеш. Много деца, много тинейджери и юноши си измислят минало, измислят си красиво детство. Ти защо не се срамуваш от твоето и даже го показваш? Да, а за мен е било разкошно. Там съм се опознал себе си, имал съм супер и трудни работи, но имало е приключения. И даже и казармата, всички се плашват от това нещо. Там най-добрите приятели намираш. Трудно е било, да. Бил съм в строителни, наказателна рота бях 2 години. Да, с лопатата. Но и там си беше, и там си беше. Няма, имаш и там хубави моменти. Колкото и трудно да е нещо, винаги мога да намериш най-хубавото. Ние често се оплакваме от това, което нямаме, вместо се радваме на това, което имаме. Дори и да се къпиш с топла вода, това пак е благодат. Благодат е, че те срещнах, Тошко. Благодаря ти и аз. И че те показваме на нашите зрители отблизо, ти можеш да бъдеш пример. Благодаря много. Много ти благодаря, че беше наш гост, че те очакваме при следващите ти с удоволствие визити в България, защото ти си човек, който има какво да каже на българите.